Аз съм Никола Иванова от 3-ти Б клас и ще ви представя стихотворението «Какво са хубавите книги» от Асен Босев. Какво са хубавите книги? В житата пойни чучулиги и ручейчета бистроструйни, бълбукащи, богати буйни. Какво са хубавите книги? Фитанки, плотни, погледни ги, израстат в плотните градини на радостните ни години. Това са хубавите книги. Ако не вярваш, прочети ги. Виж как могъщо свети на небето, свети прогонва в нощната тема. Огрявам хора, планини, морета и всеки кът на вашата земя. Ти малка и едва забележима, пред мен е книжчи се, какво си ти, каква незнайна сила в тебе има и с какво събуждаш в хората мечти. Защо деца и старите обичат, ти нямаш огън, блясък и лъчи, и за каквото светлина наричат и гледат в тебе с пламнали очи. Не се чуди, небесно ти светило, че аз, макар да нямам твоята мощ, тук на земята имам друга сила и светлина запалвам друга нощ. Когато хората се в мене взират, пред техните очи светът растен. Земята, тяло, слънцето се мира, на страниците ми намират те. Но аз проникам още там, където не стигат на очите ти мощта, на хората в душите и сърцето. Оттам прогонвам мрака и нощта.